Я гледай. Кой си ти, бе? Аз съм духа на бокса. В смисъл така, като Аладин там от лампата, дето... Да бе, същото. Казвай бързо. Сега ще трябва да ми изпълни желание, нали така? Не. Мога ти дам акъл. Добре, давай. Ти давай. Какво да давам? Айде, питай, че имам група тренировка вода, бързо. Добре, значи аз искам да си подобря уменията по бокс, да кача левела, да стана машина. На тренировки идваш ли? Не. В смисъл, рядко, че, нали знаеш, трафик, такива неща, закъснявам. Ясно, слагай ръкавиците на земята, прибирам се. Не бе, стигаме, нали, дай ми тук някакви упражнения, нещо, което макар и сам да правя, така като си тренирам сам, то поне пак е по-добре от хич. Записваш ли? Преди всяка тренировка се прави подробна загрявка на всяка мускулна група без изключение. Загрявката е много важна и в никакъв случай не се пропуска или неглижира. Тренировка първа. Първи рунд – само прави удари, на почивката лицеви опори. Втори рунд – 30 секунди свободно и 30 секунди акцентиращи ляв десен прав. На почивката клек скокове. Трети рунд – само апъркъти и крушета. На почивката пак лицеви опори. Четвърти рунд – 30 секунди свободно и 30 секунди отклон десен апъркът ляво круше. Тежки акцентиращи моля. На почивката пак клек скокове. Пети рунд свободно. На почивката бегом, отсечки до края на света и обратно на чувала. И шести рунд 30 секунди темпо, 30 секунди тежки удари. Следва разпускане. 30 секунди различни упражнения с гирите и всички видове коремни преси на света, които познаваш. Тренировка втора. 3 минути скачане на въже. Бягане, 1 минута с гири, 2 минути без гири, 1 минута с гири, 2 минути пак без гири, с гири, без гири, с гири. И така 12 минути, без да се пребиваш. 30 секунди стласкане с лоста, 30 секунди висок планк на юмруци, 30 секунди обръщания и раменна преса с лоста, 30 секунди планк, 30 секунди клекове с лоста отпред, 30 секунди китайско столче. И така 6 серии. Разпускане, 2 рунда бърза круша и 3 минути скачане на въже. Тренировка 3. 3 минути бой сянка, 3 минути бягане на пътека, чувал, 1 минута ляв десен, 1 минута десен ляво круше, 1 минута ляв десен ляво круше, 3 минути бягане на пътека с гири, 1 минута ляв десен отклон вдясно, 1 минута отклон десен на пръкът и ляво круше, 1 минута ляв десен отклон десен на пръкът ляво круше, пак 3 минути бягане с гирите, 1 минута десен ляво круше десен, 1 минута ляв отклон ляво круше, 1 минута ляв отклон ляво круше десен и накрая 1 рунд свободно. Разпускане, 3 минути упражнения с гирите и 3 минути скачане на въже. Тренировка нова R4. 3 минути airbike, 1 минута само ръце, 1 минута само крака и 1 минута общо. 10 скока от един крак, ляво и дясно, 10 лицеви опори с отласкане върху тежест, 10 плек скока с дъмбели от пейка и 10 тръстера. И така 6 серии. Следва разпускане, 3 минути скачане на въже и рунд бой с сянка. Само че извинете, сянката не участва. Тренировка 5. Един рунд бой с сянка, един рунд само прави удари, 30 секунди с гири, 30 секунди без гири, действие не се чуди. Един рунд само апетката и крушета, 30 секунди с гири, 30 секунди без гири. Четвърти рунд, свободно чувало. Пети рунд, свободно чувало. Шести рунд, свободно чувало. И после интервали на чувала. 30 секунди темпо, 20 секунди нормално. 20 секунди темпо, 15 секунди нормално. 15 секунди темпо, 10 секунди нормално. 10 секунди темпо, 5 секунди нормално. 5 секунди темпо, 5 секунди нормално. И после наобратно. 10 секунди темпо, 10 секунди нормално. 15 секунди темпо, 15 секунди нормално, 20 секунди темпо, 20 секунди нормално, 30 секунди темпо. И следва разпускане. Гири, 3 упражнения за бройка. Всяко упражнение по 30 пъти. После всяко упражнение по 20 пъти. После всяко упражнение по 10 бройки. И накрая почивка. Но преди почивката 3 минути въже и много коремни преси. Действай, ще станеш машина. Дами и господа, моля, посрещнете претендентът с без треньор.
Джин Сандо, благодаря ти. Чувствам се вече машина. Маша, трябва да ти кажа нещо. За да напреднеш ти трябва треньор. Ако тренираш сам, силно вероятно да се боксираш сам. Следователно да се нокаутираш сам. Абе, спокойно бе, пиле. Сега ще изчи и сам може. Дай да му люснем една кофа вода отгоре, бе. Не може да му люснем. Почва тренировка след малко. Не може тук да има локви. Ами да го затворим за минута във фризера? Не. Да му изпуснем някоя тежест върху коляното? Не бе, брат. Ама ние неволно, бе. Не бе. Чакай, събужда се. Ей, добре ли си? Духа на бокса, здрасти. Вълнува. Ставай. Какво стара, бе, Джин Сандо? Нокаутира се сам на чувала. Нямате на тренировки и правиш глупости. Аз, нали, сам? Абе, сам не можеш да се видиш отстрани. Трябва да си треньор. Идвай редовно и постоянно. Групови тренировки имаме всеки ден от 8 часа за големи. 10:30 начинаещи и напреднали. Детски тренировки имаме след обед 15:30 и 17:30. Начинаещи напреднали вечер. Имаме понеделник, сряда и петък 18:30. И всеки ден от седмицата 19:30. Нещо друго имаме ли? Както и уикенда. 9:30 за деца, 11:30 кондиционни и 17 бокс. Ицо, донеси кофата с вода. Не прави глупости, а тренирай. Групово или индивидуално с нашите треньори. Спортен център Пулев. Винаги можеш повече.